Здравейте, аз съм Шарлок и екса с мене Габи и добре дошли в House Flipper. Преди да започнем с нашето секретно мазенце, не забравяйте, че може да използвате промокода ПАКТА за 10% отстъпка в Озон, а също така може да си пазарувате и от моите тениски с този промокод, който ще ви намали цели 10% за тях. А в момента се намирам в нашето тъй прекрасно мазенце. Преди да започнем с боядисването, искам да ви кажем коя стая какво ще бъде. Така, тук ще бъде сауна. Тук ще бъде килер, но за доста интересни неща, а това огромното ще бъде направено като лоби. Тъй като това тук ще бъде твърде голяма стая за сауна, Удрищука! Първото нещо, което ще направим в стаята, е да сменим пода и мисля, че ето този ще бъде доста подходящ за нашата розова стена. Направихме розова, за да бъде малко по-светла, защото по принцип мазетата са мрачни, пък ние решихме да направим нашето едно малко по-светничко и уютно. След което там във ъгъла ще закупим една маса за ядене, ето така е прекрасна, и после ще сложим столчета, за да може да се яде тук долу. Помощ сега с столовете, моля. Мекички. Ето този класически стол. Малко по-различен. Си отива със стената. Добре. Кул. Така. Купувам столчета. Тук обаче ще мога да наредя доста повече, отколкото горе. Понеже имам повече пространство. Ето така. Когато се извършват някакви незаконни сделки, слиза се тук горе. Слиза се тук долу, събират се всички на тази маса и се вземат решения. Сега да изберем едно меко диванче. Ето това ми харесва. В цвят такъв. Трябва да го сложа някъде по средата обаче. Да речем ето така. Я да видим колко е централно. Точно. Да, точно, няма що. Погледни. Оф, успях да го наместя. Сега закупуваме един телевизор, който да закачим на стената. Ето тук, между двете врати. Але хоп. Включваме го. И можем спокойно да си седнем и да гледаме. Ето сега, най-накрая мога да закупя този килим. Ето тук, винаги съм искал да го купя и мисля, че няколко пъти съм го правил, но тя ми е правила забележка. Сега ще си мълчи, защото изглежда просто прекрасно. След това идваме на секциите. Това е гардероб. Добре, къде? Слагам тази секция ето в този ъгъл и направих така, че да си отива с пода, а пък шкафовете са малко по-различни и доста яко изглежда. Преместих я в този ъгъл, за да бъде по-удобно. Сега ще закупя едно столче. След което мониторче. За това ли го премести? И сега, естествено, клавиатура, мишчица и като за финал, разбира се, едно компютърче, ето такова бяло, само че къде да го пъхна. Ей, искам в другия тъгъл, моля ти се. Ето така и супер! Това е прекрасният геймърски сетъп, който е долу и може да кръщите колкото си искате, пък ако нещо се ядосате, просто почвате да трошите всичко едно по едно.
Иначе беше секция, да. Слагам друга част от тази секция тук. И във ъгъла слагаме ето тази малка последна частица. Между тях сега ще наслагаме картини и цветя. Вуаля! Стана прекрасно! Ами, мисля, че това ще бъде основата на стаята, а сега ще сложим и малко скрити детайли. Готови сме и мисля, че това мазе стана наистина невероятно. Това, което добавихме, бяха тези барбарони, след което тези лампи, едно климатиче, хладилник с храна, който обаче не сме заредили, то пък не може и да се отвори, едно кошче. И, може би най-интересното нещо, което добавихме е ето това женско легло, което обаче направихме наистина много сладко. Също така, наслагахме и лампи, които светят наистина много добре и сме наслагали само по този ъгъл и естествено над масата. Това е с тази стая, решихме да ня пренатъпкваме с други неща, а сега се заяваме с сауната. Нека добавим пейката. Тя ще бъде... Всъщност мога да я наредя по цялата дължина на стаята. Само се надявам да се събере точно, да стане една огромна пейка. Уви, това обаче няма да стане. Ами... Едно, две, три. А няма ли такива... Няма ли ъгли? Смисъл... Чакай. Едно, две, три. Точно стана. Също така оказа се, че има ъгови, така че ето от тук. Оу. Обратно бе. Как обратно? В смисъл е така ъгъла, там. Ако наслагаш двата ъгъла, може да стане нещо, не знам. Ето и сега. Още един ъгъл. И бе, тук така и така нямаш да се събери. Добре, ще е само на едната страна. Така, с нейният гениален мозък решихме тук да добавим ъгъл и просто да го направим ето така. Друго, тази кофичка за какво ни е? Ами предполагаме с някакво масло за мазане, за да не прегорим. Затова ще добавя една ето от тази страна и една ето от тази. След което имаме лампа за сауната. Няма нищо да променям по цвета ѝ. Само да видим как да я добавим. Ето тук една и една от другата страна. Опаля, има обаче малко разминаване в височината. Обаче ми харесва как стои, затова няма да я пипам. Това нещо е таймер и трябва да бъде поставено някъде до вратата според мен. Ето тук. Имаме хитър. Ето така ще бъде поставен той. Такова за кръченцата. Не мисля да слагам абсолютно навсякъде, а просто ще наредя за няколко човека. Да речем за четирима. Ето така. Хоп и готово. И това са всичките неща за сауната. Единственото, което трябва да направим в момента е да боядисаме стената. Дошли в нашата сауна. Ако искате да се изпържите мозъците, това е най-доброто място за вас. А сега се запътваме към моят килер. До сега съм ви показвал абсолютно всички стаи, докато ги правим. Този път обаче искам да остане абсолютно всичко като изненада. Ето че съм готов, направихме го мега яко, така че нека ви го покажем. Тук имаме хладилник, който обаче ще използваме за фризер и замразени мезенца. Столче за почивка, ако някой се измори. След което имаме някаква туба, това е кошница, празни бутилки от вода, компотчета с кисели краставички и някакви други глупости, кашонче, гумени бутуши, това е медкит, след което има някаква розова кутийка, играчки, шапка и пистолет, след което туба за вода, газова маска, която обаче се търчи, понеже не може да се събере, малка кутийка, после доста вазички, които може да използваме, това са консервички, тук имаме ориз,
една лопата, така че ако убия някой по случайност, да мога да го закопая. След което имаме тези кърпи, които също поставих и в сауната. По случайност ги видях, не знаех изобщо, че има такива. Запас от туалетна хартия ще ни е нужно, естествено. Отгоре имаме рандом кутийки, това е някакво буренце, газова бутилка. До нея имаме рафт с книги и папчици, след което имаме една голяма секция, тук отново папки и с тях приключваме тази стая. Та хора, това е моята къща. Мисля, че стана невероятна, абсолютно всяка стая е независима и различна от останалите. Мисля, че стана доста фешън. Единственото, което стана, е да я боядисаме отвън, но тя като гледам си е чиста, така че няма да има нужда от боядисване. Тук там може леко да я почистим, за да лъсне напълно. Но се надявам да ви е харесала, защото от следващия път започваме с работа по чужди къщи, които ще продаваме. И ако този клип ви е харесал, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да намесите всеки ден. Освен това, линк към всичките ми социални мрежи може да открите долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!